Така, сега тези две лични са последните... последната игра 1x2 с Ариана. Двама души завършиха с равен бой резултат. Избери се едно лично, да видим кой ще е победителя. Си ясна идея, кой? Не може го да отправим. Кажи го така на камерата, да видим. Камерата. Петко Радулов, победител. Отвори сега и другото лище. Пак Петко Радулов. И пак Петко Радулов. И пак, да. И Даяна са виновна. Победителя е Петко Радулов. Честито на печелището.